обаче. Киселото мляко може да се приема под формата на какво е толкова различно? Не го ли разгражда пак същия ензим, който разгражда и прясното? Самото прясно мляко по-трудно се усвоява и остават едни повлекла по храносмилателната система. Като плаки. Всъщност като плаки, и затова в зряла възраст започват проблемите хронични гастрити, колити. И затова още от най-ранна детска възраст е добре майките да се научат да хранят децата си с Към колко годишна възраст трябва да спрат да дават мляко на децата си майките или поне постепенно да започнат да намаляват даването на мляко? Счита се, че след 3 годишна възраст започва да намалява този ензим, а към 13-14 годишна възраст вече почти напълно е изчезнал. Така че при проблеми с синузити, ринити е добре още отрано да се спират. Да се намали и да се увеличи количеството на белтък чрез друга храна, да кажем ядки, бадеми, лешници, орехи, бадемово мляко. В биомагазините има много соево мляко. Ти замениш ли млякото с да, често друго? Купувам соево мляко, шоколадово на вкус, което той много харесва. Тук само видях в това видео, което пак пускат колегите в момента, че си накиснал всичко във вода. По някаква причина или не? Да, причината е да излязат нитратите, да. Дори и салатите, преди да направиме салата, също така я накисваме за няколко часа във вода, за да излязат нитратите и вредните вещества. Миналата седмица имахме цяла седмица за... Не е полезно, за съжаление, аз го знам същото, но миналата седмица бяхме посветили на животновъдство, биозамеделие, биохрани и се оказа, че не е вярно това с накисването във вода, да. Има известен процент, който се неутрализира, но другото, не което се всичко. оказа, че нитратите, което ние се изумихме, тогава правихме изследвания в лаборатории и се оказа, че нитратите съвсем не са толкова вредни. Пестицидите са вредното нещо. Заради тях трябва да измиваш много внимателно всичко, включително портокали, ако правиш фреш, много внимателно, и ако можеш някак си без кората, махайки кората, пак да измиеш плода и така да го изцедиш, а не заедно с корите, е най-добре, защото иначе колкото и да ги измиеш, голяма част от пестицидите, които са в корите и в подкорието, така че ако се бели някакъв зеленчук, да се бели по-дълбоко, там са пестицидите. Нитратите съвсем не са така вредни. Разбира се, ако са в някакви свръхдози, естествено, че са, но ако ги градираме, даже и нитратите не са най-вредните. Има по-вредни неща. Има отцветители с вкус на малина, на ягода, консерванти в храната ни и най-вредното всъщност е бялата захар и едно вредно вещество. Не сме стигнали до там. Говорихме за зеленчуците. Знам, че за аспартама искаш да поговориш. Ще поговорим за него, но друго нещо любопитно се сетих за нитратите. То е друга тема, само да ти го кажа. Има хора, които дори взимат нитрати като добавки. Оказва се, че са полезни за някои неща в организма. Има такава диета, но това е друга тема, която ще направим специално. Сега започваме за пробиотиците. Ти от кога даваш? Взимаш, даваш на семейството си пробиотици? Вече няколко години. Първо, защото бяха много вкусни. Второ, защото показанията, които прочетох, също са така доста силно впечатление ми направиха. За имунната система, подсилват много имунната система. Много качества дават на самия организъм. Ценни вещества съдържат в себе си. И както забелязах, не се разболяваме, когато консумираме пробиотици. Точно след малко ще си припомним какво е полезното действие на пробиотиците, на какво се дължи. Ти ще ни пишеш, ще ни дадеш конкретен режим и не само това, какво искаш да кажеш. Жени е скромна по отношение на своя син, но аз го наблюдавам от призмата на лекар. Вижте колко спокойно се занимава той и си рисува. Ако е едно дете, което е хранено с друга храна, то е превъзбудено, нервно, не може да се застои дълго време. Той не може да стои на едно място. Той е жив, той разглежда света наоколо, има енергия. Това ми прави впечатление. Добре, след малко ще ни кажеш защо са полезни пробиотиците за деца, за подрастващи. Сега трябва да видим реклама, продължаваме след това. Днес с доктор Виргиния Георгиева, Рени и прекрасния син Борис, който щъка някъде из студиото. Така си говорим за пробиотиците, за ползата от пробиотици за деца и подрастващи. Каква е?
Всъщност ползата е балансиране на цялата храносмилателна система, подобряване на имунитета, дечицата не се разболяват, както Рени каза, през зимния период. А това не е малко или поне по-малко. И могат да хапват и нещо забранено. Не трябва чак да ги ограничаваме толкова много. Но храносмилането се подобрява, регулира се запека, нямат децата този проблем. Ако приемат по-голямо количество и течности, фреш сокове, минерална вода с лимонов сок, се балансира цялата храносмилателна система. И ако има някои проблемчета от ранна детска възраст, например деца, които са родени с секцио гала и не са кърмени, те са по-проблемни деца, по-пастиозни и за тях задължително просто трябва да се приемат пробиотици. От кога? Още от кърмачите могат ли да взимат? Кърмачите, още от най-ранна детска възраст, няколко месечни, могат да приемат вече пробиотици, за да се насити организма с тези нормални чревни бактерии. Когато не са родени по естествен път, а това вече е модна тенденция при младите майки да раждат със секцио, страдат децата. Всъщност дечицата трябва от най-ранна детска възраст и хубавото е, че вече педиатрите го осъзнават и доста колеги започват да изписват. Каква беше причината? При секциото не можеше да поеме от нормалния път, по който излиза бактерии, които по време на самия родов акт децата поемат по време на раждането слуз, която след това се образуват и се загнездват по храносмилателния тракт нормалните чревни бактерии. Секцио ли беше? Да, и двете ми деца. Да, обаче тя им дава пробиотици. Да, тя им дава пробиотици. Почвам аз дъщеря ми, аз пия, но наистина не давам. Браво на теб. Мисля, всички още малка, всичко е много живо, здраво, има си всичко в достатъчно количество, не е нужно да ям допълнително. Аз себе си да подсигуря. Съобразувам с благодарение на темите, които правим. И сега, колкото са пробиотици, толкова са антиаспартама. Антиаспартама е нещо отвратително всъщност, което, за съжаление, почти всичките деца на него възраст поемат и то не малки. Сладители и всичко, което децата обичат гала. Те обичат сладкищетата, обичат готовите кекчета, защото майките нямат време да ги приготвят. Пастички, вафлички, бисквитки, всичко, което... В дъвките има. Дори в дъвките има. А се оказва, че аспартама е веществото, което то е заместител на захарта, 200 пъти по-сладко от захарта, има го навсякъде, включително в соковете, които даваме на децата, за съжаление. Чук едното дете каза, че хапва с... Да, аз не мога да се приборя с майка ми, която казва, това е детски кетчуп, който съм купила. Казвам, не трябва никакъв кетчуп да яде просто. И всъщност аспартама, вредното му въздействие е, че уврежда детския организъм и не само детския. Цялата храносмилателна система
система, нарушава функцията на нормални чревни бактерии, нарушава се перисталтика, храносмилане, уврежда се черен дроб, бъбреци, нарушава се имунната система, но най-вредното, което е за аспартама, това е, че се уврежда мозъчната структура. Всъщност невроните, децата започват в по-зряла възраст да се проявява един проблем с нарушена концентрация, хиперактивност, понякога обратното апатия, дискомфорт. Въобще... И представи сигурно си казва някоя майка, сега изяла една порция картофки с кетчуп, 2 вафли за целия ден, вече с бисквитки, сокчета е пила, мате от тия натурални, нали, сокчета, и е дъвкал малко дъвки и вече се натъпкал с аспартам в количества, които са изключително вредни. И не само аспартам. Отцветители, консерванти, набухватели обикновено казват, че те са в малки дози и не причиняват увреждане. Да, но когато това е постоянно, месеци, години наред, започва едно натрупване в клетъчни и междуклетъчни пространства и всъщност нашите деца, нашата радост, гордост и надежда, какво правим ние? Правим диети, правим пречистващи програми. Защото аз казах, че те са про живота и антиаспартама. Как така? Как унищожават? Какво правят всъщност? Всъщност, когато пробиотиците се приемат в достатъчно количество, профилактично 2 пъти в годината, по 3 месеца, тогава се подобрява имунитета, тогава се насища организма с нормалните чревни бактерии и всъщност се засмукват всички токсини, които са по храносмилателната система и не само по храносмилателна, едно общо пречистване на организма. Така че задължително, просто задължително майките да осъзнаят, че трябва да дават пробиотици пролет и есен на децата. И само да кажем нещо на майките, че само с това пак няма да е достатъчно, ако се хранят по начина, по който говорим до сега и по който не трябва да се хранят, да им дават не само пролет и есен, през цялото време пробиотици, само те няма да свършат работа. Трябва да има един нормален хранителен режим. Тези деца трябва да ядат неща, които са им не просто безвредни, а полезни, които ще карат този организъм да расте, да се развива. Какво приемат децата обикновено? Приемат много захари, приемат концентрирани мазнини, приемат сокчета, които имат там разни въглехидрати, а липсват белтъчините. А какво трябва да приемат? Аз ти предлагам да направим сега един примерен режим, диета за хранене на дете. Помага. Аз искам само да кажа, че захарта, която купуваме в къщи, е от тази захар, която се извлича от сока на тръстиката. Да, точно такава захар. Аз пък да кажа, тъй като се продава много кафява захар и е пълно и хората понякога не са наясно и си мислят, купувайки кафява захар, че това стои ли на кристали, не слепва ли, тя е много хигроскопична истинската кафява захар и става като мокра, слепва много бързо, като се отвори, така че другата е просто боядисана обикновена захар. Така, айде да видим, Ренка помага и тук за дава и съвети. Рени ще помага как ги храни. Всъщност децата трябва да имат 4 до 5 кратно хранене. Различно от това, което всъщност се случва. Какво се случва? Децата стават рано, тръгват на училище, нямат време да закусват. Какво се случва? Знаем, кажи какво трябва да се случва. Какво трябва да се случва? Някъде около 8 часа да бъде натурален сок. Може би да